Освен тези две наши цели, скъпи приятели, има и трета, която обаче е трудно подвижна. Причината за това са няколко патрончета. Ако под патрончета имаш предвид онези малки бутилчици пълни с алкохол, тогава следващата цел трябва да е ударила цял патрондаж, при това на един откос. Гледаме акция по Берете едно. Къде си ти, бе? Какво правиш тук? Какво правиш тук? Полицай съм, не ме ли видиш? Имаш ли документи в тебе? Аз търсим. Я станем. Стани, чекай. Къде съм, бе? А сега не? Къде съм, бе? Къде си? Къде живееш? Къде съм аз? Младост. Абе, така като го гледам, той въобще се чуди дали е на земята. Вие с младост. Пак добре, че не попита коя година сме. Къде съм аз? Младост. Откъде си ти? Напил ли си? Як? Къде пи? Няма значение къде. По-важното е колко. Напил ли си? Як? Дай да видим какъв си ти. Легнал си на пътеката, хората не могат минат от тебе. Крайно време е да се вземат някакви мерки. Не е така, бе. Човек. Няма да чакам цял ден. Нищо, че е нощ. Това вече не се издържа, Не бе. е така, бе. Човек. Няма да чакам цял ден. Айде, я виж къв си. Готов си, бе. Я слабо оправи се, ма. Алкохолът е безсилен пред органите на реда. Я виж къв си. Готов си, бе. Я слабо оправи се, ма. Опийте ръката, не се ябава, не си толкова много. Не е нежен, ама това май болеше. Не е така, бе. Видяхме как се отразява алкохола на пешеходците. Сега да видим какво е положението